И здравейте, здравейте хора! Днес сме с поредния епизод, който ще ви покажа как да имате Fortnite напълно безплатно за вашия телефон. Аз съм с Huawei P10 Lite. От Epic Game инсталера не става. Също и за някои телефони не става. Само трябва телефонът ви да е под 2015 година да не е, иначе няма да ви стане. Или с 2 GB RAM. И нека вляза в играта да ви покажа, че става. Току-що се изсеглих. Ще има линк долу. На този клип ще има линк. Само момент хора да изляза и пак да вляза, че нещо... Да, сещате се, нали? Да изляза и пак да вляза в Fortnite. Направих си нов профил. И да, както виждате, сега ми влиза в Fortnite. И хора, ако ви е харесал този клип, не забравяйте да дадете по един лайк. И не забравяйте също да се абонирате за моя канал. Почти... Хора, ще моля ви помогнете ми да направим 200 абоната. Ако го направим това, ще почна да снимам по-често клипове. И да. Starting Fortnite. Fortnite зареждам. И ако стигнем 1000 абоната някой ден, ще си направим Support Creator. Да. Чакаме да не зареди. Долу в описанието ще има линк за Fortnite. Да се изтеглите. Също ще има долу в описанието линк за другият ми канал, The Monster. Там снимам с един мой приятел и за Дискордът ни. Влезте в нашия Дискорд. Добре заповядали сте. Абонирайте се за другия канал. И за мене. Почти влязахме в играта. Не знам защо толкова бавно. Ето, както виждате, влизаме в Fortnite. Ето, влизаме в играта. Напълно реално е това, което ще ви покажа сега. Fortnite ви тръгва на всякакъв телефон, в смисъл. Ето, в апшопа имате някакви неща, нали? Да не забравяме да напишем този Support Creator. Опа, чуете, че не го запазихме. Напишете, той е Support Creator. И да, хора, като цяло. Вижте. Тук нямаме никакви неща. И да, хора, като цяло това е. Оп. Сега ще дадем реди. Да ви покажем, че влизаме в играта, да не си мислите, че не ни пуска в игра. Сега ще ви покажем. В смисъл, ще направя един Team Rumble, като се замисля. Един Team Rumble ще направя. Оф, хора. Не иска да ни зарежда Team Rumble, затова ще да играем соло.
хора. Сега се връщам. Също мога да пазарувате през PayPal или кредитна карта в Fortnite през телефона. Сега ще влезем в играта. Бум, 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 бум. Ето както виждате, напълно реално си е. Някъде отвъз да не си помисли, че не е реално, нали? И да, хора, това ще... за клипа. И ако ви е харесал, не забравяйте да дадете по един лайк. И да се абонирате също за канала ми. И това беше от мен, хора. До скоро!